Добър ден, часът е 17, започва Prime Time. Аз съм Християна Димитрова. Здравейте, аз съм Марина Матева. Останете с нас. Отиваме към президентството сега, където Румен Радев връчва втория проучвателен мандат на Продължаваме промяната Демократична България. Нека видим повече. Предлага да възложите на господин Николай Денков да предложи състав на кабинет, който бъде внесен в Народно събрание за гласуване. Заповядайте. Благодаря. Първо искам да изразя своето лично уважение към вас, познавайки ви качеството на служебен министър в няколко правителства, а също така да изразя своето пълно разбиране за великата ситуация, която се намира в момента. Като президент и върховен главнокомандващ съм пряко ангажиран с националната сигурност и призван да браня българската държава. И тук искам да заявя, че точно заради това аз нецелесообразно от моя страна да ви връча мандат при положение и след изтеклите записки и да поверя съдбата на България в ръцете на лидерите на вашата партия, след изтеклите записи и последвалите публично самопризнание заради торпилирането на българския суверенитет, наклеветяването и планираната чистка в службите и държавната администрация, заявката за вмешателство в изборите, чрез обявяване на МВР и дискредитиране на лидерите на европейски институции и името на България. Но аз съм призван да браня Конституцията и по силата на тази Конституция, искам това да е много ясно, аз съм длъжен да връча този проучвателен мандат. Неговото удовлетворяване е ваше конституционно право. Но в името на запазването на остатъци от нормалност и доверие в политическата система, на съхраняване на вашето достоинство и политическа перспектива, и също така на съхраняване на имиджа на България пред нашите европейски партньори, ви призовавам да преосмислите изцяло целесъобразността от оползотворяването на този мандат, който според мен вече е изпълнител. Заповядайте. Благодаря, господин президент. Както казахте, вие познаваме се от години и знаете моите приоритети. Аз мисля, че всички сме единодушни, и вие, госпожа вице-президента и моите колеги, че България има нужда от стабилно правителство. Правителство, което да решава проблемите на хората и което да придвижи решително напред на европейския път на България. България има нужда обаче от стабилен парламент. Най-спешно е приемането на бюджета, от който зависят заплатите, пенсиите, капиталовите разходи, ремонтите на пътищата, училищата, детските градини, болниците, а без бюджет те не могат да се случат. Затова е много важно парламента да продължи и да работи редовно и да вземе своите решения. Чакат ни промени в корупцията, промени в наказателния кодекс, включително тези свързани с войната по пътищата, а може би и промени в Конституцията, които да оздравят съдебната система, така че да върнат на хората чувството, че държавата може да възвърне справедливостта у хората. Затова през следващите дни ние ще водим преговори с другите парламентарни сили, за да успеем да съставим редовно правителство, което да постигне целите и задачите, които са залегнали в нашата управленска и законодателна програма. Знаете, че държаме дума. Надявам се това наше искрено усилие да бъде подкрепено и следващата седмица да имаме редовно излъчено и стабилно правителство. Знам, че задачата е трудна, деликатна, както казахте, но не е невъзможна. Аз съм вярвам да осъзнавате риска и отговорността, която правим. Знам, но не съм се плашил от трудността. Живей успех! Лек ден на всички!
Видяхме президента Румен Радев връчи втория проучвателен мандат на Продължаваме промяната Демократична България и по-точно на академик Николай Денков, който е и кандидат за премиер. В студиото вече е